връзките между България и Източна Сърбия и въобще с Сърбия силно се разширяват. Софийския университет и България искат да играят все по-силна, засилена роля в интеграцията на Сърбия в Европейския съюз. Да фасилитират този процес, да подпомагат сръбската страна, да увеличават обмена и проектите, които двете страни могат да реализират. Това може да стане единствено и само когато наши и ваши кадри учат в двете страни и се повиши изключително много нивото на взаимно доверие, на взаимно уважение и създаването на съвместен продукт. Всякакъв културен, интелектуален, материален, търговски, във всички аспекти на живота. На този етап можем да разширим партньорствата си в обменни програми. Това, което до някъде ни липсва, е тип еразмски програми, в които студенти от Сърбия и България по-често да се виждат, по-често да извършват взаимни проучвания и по-голям брой изследователски проекти, които са свързани с двете страни. Аз се занимавам в частност много с регионални изследвания и искам да ви кажа, че броят на съвместните регионални изследвания между България и Сърбия клонят към нула. Тоест, това, което е свършено по трансграничната програма България-Сърбия в рамките на ИПА като предприсъединителен инструмент, оттам нататък броят на тези проучвания, които засягат двете страни на граница, двете възможности, инфраструктурата, аспектите, социалните, демографските, трудовите, са крайно ограничени. Това са въпроси, които университетите без голяма външна помощ и без много външно финансиране реално могат да преодолеят сами. При добро желание!